тези дни чухме от управата на този град в лицето на господин Иван Портних и господин председателя на Общинския съвет Иван Луков, че няма причини да се страхуваме за хляба си, но не видяхме нито едно доказателство за тези думи. Нито пък получихме черно на бяло предложение, което да ни гарантира утрешния ден и запазването на обема на работа. Голите обещания в бъдещите време и с неясни за нас са неприемливи, както не са облечени в писмен договор, възлагане за работа или друга правна форма. Председателят на Общинския съвет пое ангажимент пред нас и ръководството на фирмата ни до другата сряда, 6 ноември 2013 година, да ни предложи извънредна мярка, по която ще бъде възложена работа. До тогава ние оставаме в стачна готовност, която ще изразяваме всекидневно с символични действия, които да напомнят на съгражданите ни и на ръководството на града, че никой не може с лека ръка да зачерпи съдбата на 700 души и техните семейства. Ако след тази дата Общинския съвет или кмета не ни даде сигурност за работните места, запазваме правото си да изразяваме гражданското си недоволство с ефективни действия. Междувременно над 7500 граждани на Варна вече са подписали в защита на нашето справедливи искания за право на труд и достоен живот. Подписката продължава по желание на съгражданите ни. За нас това е доказателство, че варненци не приемат несправедливото създаване на изкуствени монополи в лицето на загиващи фирми с цената на затриването на печеливши предприятия и оставане на работниците им на улицата. Вярваме в здравия разум на управляващите. Стачен комитет към Транстурин Холдинг АД. Само едно